Дивдайв, човека пак. Аз стига, добре. Много забавно. Много смешно. Точно да. Ще ги инспектирам други. Значи, преди, като почнах подкаста, преди да снимам всеки клип, си ги сварях, си ги гледах. Сега чат пат му имам доверие на Скуджи и обаче после... После нямам... После като ги видя, аз нямам избор. Защото всеки път е кадър различен, човек. Такова е, такива услуги предлагам. Mm. <гум> Нищо right. сигурно. Не гледаш, хората с разнообрази. Да. Добре. Вие сте с човека пак. Както е, Чедж. Добре, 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 епизод на Deep Dive. добре, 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 епизод на Deep Dive. Аз се побърках. Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Днес ми гостува един много добър мой приятел, с когото не сме се виждали от две години, Иван Райков. Благодаря ти за поканата. А, Ванката е завършил право като мен в Софийския, сега кара докторантура. Ние сме една възраст, обаче ти почна две години по-късно. Да. Ванката реално е човека, който, когато скъсах с последната си приятелка, имах един период там, първите две-три седмици, където тръгвам някакви други неща да правя и след 3 секунди се сещах за нея и му звънях сигурно по 2-3 пъти на ден да му обяснявам какви неща се случват и ти ако не беше тогава при мен, нямаше да мине толкова леко този транзишън. Между това. така че много съм ти благодарен за това. Това ни свързваше и нещо друго, че и двамата по едно време бяхме в сесия. Да, да, да. Да, да, точно, да. И се допринасяха нещата в общини. Да, ти тогава ми се чуеше, защото аз трябваше и за държавни да уче. Пети курс и коя беше. И Хем трябва много да уча и чета, чета 5 минути и сета се за нея депресирам се <laughs> и ти звънна. Хубавото беше нали, позитивното, че минахме на много други теми. Да. А, освен нали, темата за връзките и за да, любовта, да, да. А, и то преминаха нещата и от правото и от а, това към други теми, които всъщност мисля, че и на дваната не бяха полезни mm -hmm. тога. То ние се запознахме като... с теб от много преди от това, да. но само като познати чат пат сме си говорили, но тогава станахме истински приятели. Да, да, да. И след това дойде нали, пандемията и спряхме се виждаме, защото <laughs> да, всеки тръгна на някъде. <laughs> да. Но... Много заети станах. Да, много заети, да, но че наваксаме. Да. Да, тук си да говорим пак с оглед на обстановката, която сме последните две години, от една правна перспектива, тъй като аз осъзнах последно, последно време, че независимо, че правото го завърших и след това пробвах да се занимавам с него, но не ми се получи. Сега някакси го преоткривам, когато става въпрос за някакви права, които ни засягат всички като общност. Един вид... Сега виждам ценността на правото от тази гледна точка, че това са едни норми, които ако не са поставени по определен начин, цялото общество може би ще рухне. Също време, ако са поставени по друг начин, може да е много неблагоприятно за отделната личност, пък и там и към обществото. Така че, мен ми е много интересно. Точно тази тема да засегнем, където обикновеният човек, който няма юридическо образование, който не се интересува от правни въпроси, си мисли, че когато се роди, и само защото е роден, например, той има право да се придвижва свободно, има право на личен живот, има право на ли, да има професия, да. там какви беха другите правила в Конституцията, нали, подобни са. И той човек не разбира, че. Това, че той усеща, че ги има тези права, нищо не значи. Ако това право не е облечено в юридическа рамка и не е гарантирано от даден закон. И поне в моите очи, историята има много примери, които говорят за това, как през различните епохи нали, много хора са дали живота си, много кръв е била проляна през годините за да може ние да живеем в едно общество, което позволява свободно предвижване, позволява нали, те наречената идея за демокрацията, ти да можеш да си отвориш бизнес, да си самостоятелен и един вид този капитализъм, който в момента нали, живеем, да е възможен. И според мен ситуацията последните две години ни връща пак към тази идея, може би да осъзнаем това, да ценим това, което ни е дошло на готово и да бъде малко по-отговорни и да осъзнаем, че тези, тази демокрация този строеж обществото, който е на управление на държавата и форма на управление, ние не трябва да ги приемаме за дадено, а трябва съзнателно да, да ги пазим и да сме нали, да се опитваме да държим някакъв ред дори в периферията само като част от това общество. Така че може би да започнем от а, тази идея, откъде се заред... откъде се как сме еволюирали да стигнем до днешно време, до наши дни, до тази форма на управление, която е демокрацията И за конституционализма като цяло. Ами, а, първо нали да кажем, че ние двамата сте въобще, не сме, нито сме конституционалисти, да. нито сме много вещи като цяло в, в тази сфера на правото, а всеки един от нас се занимава с различни неща. Аз продължавам е, да се занимавам да, с право, е ти, но в, тура, да, но в друга, друга сфера. Поне това, което сме си говорили с теб, това, което сме чели двамата, това, което сме учили в университета. Съвременното общество и начинът му на изграждане, без значение дали ще е, както сменя парламентарна република, нали, има демокрация, конституция и така нататък, или, да речем, малко по-назад, 2-3 века назад, когато имало. Д -д Дори когато ние сме били, ние сме били а, монархия, но конституционна монархия. Нали, на началото на държавата е седял княз, после цар. Но всички. Целя този модел на управление, то, той се корени в епохата на, на просвещението. Там за първ път започнат да се а, откриват и да се откоряват идеите, че властта на монарха, защото до, до този момент, а, особено в Западна Европа, концепцията е била, че властта на монарха, в случая без значение крал или какъв, каквато и да е друга титла, която, с която се наименували тези а, ali, владетели, проистича от Бога и тя е абсолютна но а, с развитието на средната... Кога удобно. Да. <laughs> Властта на монарха проистича от Бога и заради това, че проистича от Бога, тя е абсолютна. И просвещението се заражда може би като един протест на, цял... на цялата тази концепция и е с нали, една единствена цел да достигнем до това, което сме в момента. Нали? Че властта да, на бога е на народа, е на всеки един от нас, не само да, на монархи. Да, че а, реално погледнато това означава и демокрация, че властта е на народа. В конкретния случай, нали, а, това, което ти започна да казваш, че реално погледнато всички права и свободи, от които се ползваме, заложени в дали ще е в закон или в върховния закон на всяка една държава, както е Конституцията, те все пак са регламентирани и, и са а, писано право, реално. А друг е въпросът, че нали, ти много добре знаеш, че правната теория има естествено правна школа и нали, има и позити... школата на позитивното право, писаното право, което се различава от естественото право. А, но като цяло, дори Джон Лок, който е един от а, известните философи, ако можем така да кажем, на тази епоха на просвещението, казва, че там където няма закони няма свобода. Тъй, че това, което ти каза първоначално, съм абсолютно съгласен с него. Той че... Той има анархия, ако няма да. Закон. И това му е била идеята. Да. Покуя. Че а, всички облаги, от които се ползваме в момента, а, трябва да благодарим на тях, на тези хора, които са прокарали този мисловен път и тази еволюция на, на обществото. Естествено, от просвещението на, на сам нали, конституционализма претърпява доста еволюция. Той казва, че, нали, не че е анархия, но то обратното, прекалено много закони в, по начин създадени, които ограничават отделната личност може би пак не е свобода. И може би трябва да има такава цикличност, която се из... има анархия, започва се нали, закони да има свобода, законите влизат в една крайност, която пак трябва анархия, за да се върне до някакво по-некрайно нали, проявление. Тук, е, Или? тук степ може би, <сък> навлизаме в една тема, която чисто а, тя е правно-теоретична тема, защото а, за този дуализъм между естественото и позитивното право, защото Колегите юристи, които са привърженици на теорията за естественото право, а, те са на мнение, че а, понякога писаното право може да противоречи на естественото право. И в този случай хората, разсъждаващи по този начин, а, са на мнение, че всъщност а, естественото право трябва да има превес на писаното. Когато, да речем, а, естественото право определя дадени човешки отношения за едни, но писаното право за други, дори. Това, че писаното право започва да противоречи на естественото, те са на мнение, че превез би трябвало да има естественото право, независимо от това, че в закона е записано друго. И тук а, е въпрос на интерпретация, поне според мен, но масово сега в момента. Това е, пак казвам, че това е доста теоретичен спор, нереален, защото в. А, а, сега в момента в абсолютно в, на всяка, всяка една държава, има превес писаното право, а не естественото право. То, сигурно, то, този диалог е спорен, е сигурно от това че писаното право се пише от група хора, които ами да, то... пак има субективна преценка, а естественото право е нещо, което дори да не го напишеш, усещаш, че трябва да го имаш. Ами, то, И, то, реално това естественото вече... право се заражда като а, реално поне това, което на мен ми е известно, на мен спомените могат да от годините в университета вече може да ме лъжат, но това, което си спомням е, че естественото право идва като... То, е базирано на естествените закони, на природните закони. До този момент идва един момент в човешката еволюция, в еволюцията на обществото, в който се появява необходимостта от правото въобще да се зароди нали, необходимостта... Да не живеем като диваци, да, ми имаме норми, и, които да спозвам. И то се появява първо, то първо се появява естественото право. Като то е базирано изцяло на природните закони или на Божиите закони, дори ако не ме лъже паметта, една от теориите, кои, които се пропагандираше, беше, че а, естественото право е базира, базирано на всичко, което е познато до сега, включително и в религиозен план. Че естествено правните закони идват от Бог, а не от човек защото идват от природата. И като, и като идват от Бог, единствения документ, в който имаме нали, старина на няколко хиляди години е Библията. Че тези естествено правни закони, записани в Библията, после се повтарят и в а, Новия завет, след като идва. Само, че тя не е ли пак вид позитивно, защото някой го е написал и си го е интерпретирал? Еми, тук е въпрос, Да, тук е вечният спор, реално. Да, да. тук е спор, да. Да, се появява пак спора. Добре, да, къде... да, да минем към а... демокрацията, че на там бяхме тръгнали. А, ти как ще обясниш по най-прост начин Нали, всеки обича и те хората много обичат да говорят на изоста. Нали, хората, които нямат правно образование, казват, ние мили сме в демокрация и ние живеем в демокрация. Това само да се повтаря, но реално има различни видове демокрация, като например представителната, пряката. кое според теб на човека, който не е запознат с правните терминологии, може най-ясно да му открои разликата между представителна и, и пряка демокрация и другите форми? Ние ами, в какво тук ами, те, ползваме а... нашата държава? Ние сме представителна нали така? Ами. С форми и опции за пряк. Ние, тя, според мен, не, не могат специално за, наш, за, за нашата форма на управление, не могат да бъдат диференцирани дали е само пряката или само представителната демокрация. Най-малкото, защото а, за определени неща нашата конституция допуска да се използват и двете форми на, на Но основното е да ли, представителната. Демокрация. Но да, на, нашата държава се управлява на, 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 базата на представителната демокрация, защото ние като граждани на Република България избираме 240 народни представители, които да а, работят за нашето благо и за нашия интерес, за общото благо на държавата. Значи тая представителна демокрация, той този подкаст отива правно-философски, тоест един вид идеята е да са всички да имат равен глас, ние я отдаваме на определени партии или нали, групи от обществото и разчитаме на тяхните морални а, качества като група, че те ще прокарат а, нашите идеи чрез нас. Нали, един да, вид. Да, ние едва... пак отдаваме свобода си на тях, съедно в техните ръце. Ами не знам дали те отдаваме ни точно свободата си, но ние ги изпращаме там с, с определен цел и, с, и се надяваме те да ни оправдаят целта. Да. Като естествено а, поне така излиза, че а, контрола за това е дали ще гласуваме за тях на следващите избори или не. Да, обаче, не реално. Плаши, по а, да, реално, а, специално в България, нали, ние имаме пример, в който постоянно сме недоволни от една определена партия, обаче тя всеки път след това печели изборите и то са сходни проценти. Нали, единствено сега последните няколко, мисля, че последните два избора, е, че вече процентите намаляха, но пак, нали, с изключение на. Изборите сега от Юли. Те да не говорим, венеги, че 50% от държавата изобщо не гласува. Да. Значи так... те тотално си отстъпват. А, нали, ами, аз винаги съм на мнение, че тря... човек трябва да гласува. Да. А, без значение, нали, дали е пряко засегнат от политическата прослойка и нейните действия или не, винаги съм не човек трябва да гласува, но иначе да, а, реално, неформално няма един изключен договор с тези народни представители и се надяваме те да си спазат Мен... тяхната част от оговорката. Това, което ми изглежда, че ние реално никакъв фактор не играем, защото ако половината не гласуват, тогава тия другите половината имат двойна един вид тежест на гласа и ти го правиш това веднъж на 4 години, да кажем, като вкараш в фактора не само в България, но да кажем в България, че администрацията по дефолт би трябвало да гласува за партията, която управлява. По принцип, уж. Ами така, така се е, говори. да, защото повечето пъти се наблюдава а, тази партия, която идва на вас, уволнява абсолютно да, всички в държавната да, администрация, лични които е примери са били... в моето семейство. Да, така, които на... са били а, на работа в да, администра... по време на предходното управление. Половината обзорвание. не гласуват. Администрацията гласува за партията, която е управляваща. Та, управляваща. Много гласове се купуват. Примерно на Бронското съсловие, знаеш, че там нали, аз не знам се с доказателство, но така се говори, явно и така става. И идеята ми е, че. Ти като гражданин на това общество, като отидеш с твоя глас и като и вкараш всички те други фактори, излиза, че ние се водим в демокрация, която е представителна, но тази демокрация в управлението и чистата идея, за идеята за демокрация, тя не пасва изобщо. Защото ние реално, ние сме в демокрация, но като ги сложи всички фактори човешки, излиза, че сме в някаква псевдодемокрация, като а... нямаме... Защото колко често се дърпат тия лостове на референдум и пряка демокрация, тук е много рядко, примерно, където може обществото реално повече да участва в управлението. Така е. А по принцип, ние с теб си го говорихме преди да започнем да записваме, че дори и великите мислители на просвещението са били разединени своите идеи. Коя форма на управление е по-добра? Дали пряката демокрация, дали представителната демокрация, дали пък конституционната монархия? Те всички са били разделени в това отношение. Дори а, Жан Жак Русо, който е привърженик на, най-големия, ако може така да се каже, привърженик на пряката демокрация, той самия казва, че да, тя може да е най-добрата форма на, на, на управление, но а, той самия допуска, че може би тя не може да бъде приложена на. За големи държави, за хора с огромно население, и по-скоро тя би работила най-добре в градовете държави. А, както мисля, че е неговата родна държава Женева. А, мисля, че той за това е толкова голям привържник, но това са по спомени, не съм на 100% сигурен. Та, това е много сложен въпрос. Дали. Доминиращата форма на управление, специално в Западна Европа и в Северна Америка, последните няколко десетилетия, тя работи по начина, по който трябва да работи и дали първоначалната идея на, на въобще на цялата тази концепция за, общи, за организирането на обществото като цяло на обществения ред а, работи в момента и дали е запазена идеята й първоначалната. То ние точно това си говорихме и при малко, че. Сега малко стая ситуация последните две години, която е медицинската. Има много поляризиращи мнения и от една страна се вижда, може би, че се ходи по пътя, където се казва така. Има една част от обществото, която се води интелигенция, учените, и ние се оповаваме на, на, учените, на тези научни изследвания. И една част от обществото, която се води, че е нагребена на вълната, които движат обществото нагоре и като цяло човешкия род, взимат едно решение. И къде обаче остава от тази гледна точка избора на обикновения човек, който нали, не се води е интелектуален, но пак е човек. Един вид в моите очи има. Ако живеем в демокрация, трябва да се приемат и честа, която се води по-прогресивно от обществото, и тази, която се води, че изостава, защото демокрацията е да се срещнем по средата и да се вземе решение което е по средата, независимо дали е по-правилно за едната или за другата група. За мен това е истинска демокрация. А обратното е някакси някаква диктатура на в случая то не е на интелектуалността, а на хората, които имат пари, то дори с капитализма става нещо такова, но там да не навлизаме. Не това, което искам да кажа, че може би хората трябва повече да бъдат питани, дори за някакви медицински въпроси, ако решим при дадена изварена ситуация, че това е правилно, ако гласуваме нали, всички, ако се пусне един референдум, приносява за мерки и за така нататък. Ако Масата от обществото се срещне по средата и каже тия мерки може, тия не може, това трябва да се приеме. А ние го нямаме този избор и се пуска отгоре, нали, по институциите, от един център. И това за мен не е демокрация, дори след оправданието, че е извънредно положение, което вече продължава доста дълго. Тук къде е демократичната част в едно извънредно положение и до кога може спортът да се разтегне във времето? Ами аз първо ще, ти, ще се опитам да ти отговоря на малко по-общо и след това ще навлезем в конкретиката за мерките. Според, защото според мен и двете неща трябва да бъдат казани. Действително, според и мое мнение, е, че нашето общество не функционира така, както трябва да функционира. И причината е само една. А, демо, демокрацията, демократична, като, като форма на управление, демокрацията е създадена при наличието на общество. Основен нейн елемент е обществото да го има като единица, да съществува, да е налично. А според мен в момента това го няма. И а, какво имам предвид? Обществото и правовата държава, защото ние сме правова държава, ние сме базирани на това, че. А, и, да продължим и темата с, с народните представители. Цялото, цялото това цялата тази концепция, цялата тази конструкция е базирана на, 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 на доверието. Доверието, че обществото работи за общото благо. Че всеки един от нас, аз, ти, без значение дали ти си интелектуалец или работник или каквото и да е било, а, всички работим за общото благо. И затова избираме народните представители с доверието, че и те също ще работят за общото благо. Това толкова звучи като детска приказка, да, човек. Много Схоред звучи. Мен да, да. А, но а, да, го, да го поставим с малко... Реални примери. Както казваш ти, сега в момента се взимат. А, решенията се взимат от хора, които са, имат налич, нали, необходимата експертиза да вземат тия решения. Без значение дали са математици, медици, политици, юристи или каквито и да е, определени решения се взимат от конкретните експерти. А, като да, действително, да речем, голяма част от обществото няма, няма право на мнение или. По-скоро, По може част. да кажем, няма право на мнение, но не изразява мнение. Или поне не, то мога да изразява мнение тук в един не, разговор, както водим сега в момента. Не степ, но да речем не участва в взимането на решенията. Но, според мен, идеята на демокрацията е била, че а, както аз, да речем, се доверявам на един международен шофьор, че ще защото сега в момента почва да има кризи с горивата, че ще бъде така добър да работи работата между ролен шофьор и да докара една цистерна, да речем, от Русия до България с а, газ, с бензин, нафта или каквото и да било. Така и той се доверява, да речем, на мен, който съм юрист, че ще напиша грамотно законите. Пример. Mm -hmm. Mm -hmm. А, според мен това е основната концепция на... А, така трябва да бъде организирано на нашето общество. Други въпроса, дали то Действително е така организирано или не. Темата дали политиците работят за общото благо, мисля, че Няма смисля, Това даже е даже ироничен да. въпрос. Специално България. Сега не знам. В чужбина една друга тема, но специално България, поне на последно време, масово хората не сме доволни от политическата класа и от управлението на нашата държава. По отношение на мерките специално за COVID, според мен в България кризата се управлява недостатъчно добре. Защото ние виждаме много полюсни решения. В началото м така, доста твърд подход беше а, избран. на къде да начало. След това част от под, смисъл мерките започнаха постепенно да бъдат разпускани в другите държави. При нас се наблюдаваше полюсния ефект. При нас силно бяха разпуснати тотално а, тъ, заради липсата на правителство и чисто политически причини, поне според мен, бяха поддържани с... Защото за разлика от Европейския съюз до, до, преди няколко седмици мерките в България бяха изключително либерални. До преди две. Да. А сега пак се обърна тотално палачинката изведнъж нали, въведоха нали, зеления сертификат и то без да дадат достатъчно време на хората въобще да реагират. Така че моето мнение е, че кризата не, тази криза с COVID не се управлява по начина, по който според мен би трябвало да се управлява, но а, не знам, може би ние гледаме като странични наблюдатели. Не, не се знае как ами ние в... ще да управляваме. Аз нямам проблем там. да гледам отстрани, доколкото не ми засяга личната свобода, понеже самата концепция, поне според мен, да вкараш нещо което не се води задължително, да принудиш един вид обществото, пак в името на общото благо, да си нали, сложиш някаква течност в тялото или каквото и да е. За мен това е много античовешко право, защото хората, според мен, трябва да имат избор. И тук сега има две тези. Едната теза е, и тя основната теза е, че всички трябва да му направят това нещо, за да може да се защити една част от обществото, която поради някакви редки болести не може да. Приеме това лекарство, защото има проблеми с имунната система и така нататък, и ние всичките се опитваме да препазим и тях, но същото време не се. Къде отива цената на личния изборник, ти като човек, аз разбирам да, да се пази, нали, който е болен, да, нали, предполага се, да, да не отива сред средството, да се карантинира и така нататък. Но когато. Ме накарат, въпреки че, си, че съм здрав и по всички тестове изглежда в момента, че не си заплаха за обществото, когато те накарат пак да си сложиш нещо в тялото, за мен това, като махнеш дори медицинския въпрос, мен не, не ще да навлизам толкова в тези детайли. Но чисто от правна гледна точка, аз нямам право на лична неприкосновеност към моето тяло. Е, това мен много ме плаши по принцип, защото това сега може да е изварено положение, но след известно време то е правен лос, като е отворен не се знае докъде може да се разтегне това нещо. Един вид ти губиш неприкосновеност върху собственото си тяло. Това е това за мен е много страшно, защото те ти казват, това трябва да го сложиш, защото така и така, слагаш го. Няма друг. Ами, аз от това, което ти казваш, отговор, ако мога да го хвана всичко, което ти да го кажа по-пряко, са два елемента. Първо, Нали, трябва да разграничим елемента от така наречения зелен паспорт, който вкараха, и от задължителната вакцинация. Защото ако говорим за задължителна вакцинация, тя не е нещо непознато. COVID все mm -hmm. още не е... Yeah. В смисъл COVID-вакцините не са задължителни. Но задължителната вакцинация е явление, което го има от доста време. А, то преди ковида се прилагаше без, нали, имаше пак хора, които бяха против вакцините, но се прилагаше относително безпроблемно. А дори има решение на, мисля, че на съда в Страсбург, ако не греша, че не нарушава, което, че човешките, не права. Не нарушава човешките права, нали, за вакцинация. И сега, от другата страна, дали въвеждането на този зелен сертификат ограничава човешките права, а, моята първоначална реакция, на нали, това с теб си го говорихме, с, а, в момента в който го введоха нали, на европейско ниво, не на национално, защото на национално го ведоха сравнително късно спрямо европейското. Е, да. Моята първоначална реакция беше, че по някакъв, според мен, ограничава и въвежда някакъв а, елемент на. Аз, нали, Колебая е се да кажа дискриминационно от гледна точка на това, че чисто юридически не е дискриминация mm -hmm. това по никакъв начин, но така, може би хората по-лесно биха разбрали какво имам предвид а, в случая, защото, само, защото аз съм направил един избор да се вакцинирам или не, а ти не си го направил. А, аз имам право да посещавам определени обекти, да осъществявам определени дейности, а ти нямаш. А, аз моето мнение, поне. Все още е такова, че а, много би по-добре щеше да е, ако искат действително да го правят задължително да го направят задължително със закон, а не с такива а, конкурентни действия. Може би ги е страх, че я госуват за закон, че стане менархия. Може. И честно то... казвам, мен това, това, а, това според мен разделя обществото, защото самите управляващи те не казват категорично трябва да се вакцинират. Те нашите тук имам чуш, че копират то не им чувство е така. То се копира някакъв модел от целия свят, понеже. Никъде да. не е задължително, но, ви, но, насякъде е индиректно задължително. Ами ми да, това мен... то копираме вече пак до това, каква демокрация имаш, дали, както казахме, над право, какъв фактор играе върху нашето си право, защото според мен, ако махнеш този е натиск от Европа, който 100% го имаш, защото няма да ни отпуснат помощи и така нататък, тогава всеки може да си прави какво си иска, но ние и, вся, и всяка партия отива нали, с предизборна кампания, ние ще, нещо по-различно ще дадем. И отиват, избират ги и виждат, че от Европа има едни изисквания, които не може да ги нарушиш, защото те няма да ни отпуснат помощ или ще ни изключат, примерно, и не ще ни санкционират и прави същото, което и другите правят. Един вид има някакъв център нали, с някакви леки нюанси на различните партии. Та, да, тази, Определ... малко определен... темата, да определено го има това. Ние навлизаме малко в по-политически вече. Не ми карих, <laughs> а, да, а, ние, че България е неразривно свързана с Европейския съюз. Най-малкото ние сме страна-членка. Няма как да. е. Ние сме подписали този международен договор. А, определено и моето лично убеждение е такова, че ние не управляваме самостоятелно кризата, а изчакваме определени страни, да анализираме тяхното поведение, избираме кога да действаме като тях, кога не. И поне до сега моите наблюдения са такива, че ние по-скоро нямаме собствено виждане как трябва да се управлява тази криза, а се нагаждаме спрямо ситуацията. Поне нашите политици, да ни е трудно. За, се адаптираме. За, за правния въпрос за вакцините, който беше трябва да казваш, че че не си, не е говорил си с някои хора и те, нали, които имат бизнес там за ресторант. Да, а, това пак да се върнем. Нали, мой, лично два на степ си говорихме, че аз не съм засегнат от зеленен сертификат. Нали, аз мога да, хода, да си хода на работа, без значение дали имам зелен сертификат или не. И по този начин, да речем, моето мнение е на човек, който не е пряко засегнат или по-скоро препитанието му не е пряко засегнато от а, наличието или липсата на този сертификат. Когато нали, моето препитание не е засегнато и аз, за мен нищо не се е променило, аз а, ходна на работа по абсолютно същия начин, да, има а, спазвам мерките на, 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 на мой работодател, в случая а, се е погрижил да има мерки, които отговарят на заповедта на Министерството на здравеопазването, на Министерството на здравеопазването и това е... Това е... Нещото, което да речем при мен се е променило, че спазваме ни определени мерки и един режим на работа по-различен, отколкото е бил преди. Но а, пряко препитанието ми не е засегнато от гледна точка на това да имам дефицит някакъв на средства и така нататък. Но за хората, които имат дефицит на средства заради липсата или наличието на зелен сертификат, и не говоря за хора, които на работа са принуждавани да се вакцинират и така нататък, защото това е абсолютно противоречи на и е нарушение на правото всек, в, в, от всеки един аспект. А говоря примерно за бизнеси, които в момента могат да работят само и единствено, ако организират а, дейността си чрез така наречения пропусквателен режим на хора с зелен среща и на 100% вакциниран персонал. Та се заговорих с едни такива, аз ти споменах и едни познати, които имат ресторант. И те казаха така, защото те а, става про това едно малко семейство, а, което реши да си отвори ресторант. А, жената е сервиторка, пък мъжа е готвач. И те а, реално нямат други работници. Това им е бизнеса. Хората с това се препитават, имат деца, трябва да ги изхранват. А, и те казаха на нас това е единството нещо, което ни позволява да си храним децата. Защото зеления сертификат в случая ни помага и ние предпочитаме зеления сертификат, отколкото да има тотален локдаун, както беше миналата година, ресторантите не работеха. И те примерно казват, че за тях е по-добре. Та тук пак това, което за мен е най-стряскащото в обществото е, че то е разединено всички тези мерки, всички тези м като цяло-цялата ситуация с COVID разделя нашето общество, защото хората като мен първоначалната реакция ме това нарушава правата, макар че аз съм вакциниран и в случая аз мога да аз се ползвам от облагите на този зелен сертификат. Има хора, които пък са на тоталното противоположно мнение, че този сертификат е единственото нещо, което а, им позволява те да продължат да работят. И за тях, на за тях е най-важното те да могат да продължат да носят средства в а, тяхното семейство. Само да, да не. Схрамват... То подкаст, като го пускаме, да не е пак пълен локдаун, защото и такива <laughs> неща се говорят. <laughs> да, да. Определено та... сме разделени, да. То така е по-лесно се. Управлява... Така по-лесно се управляват а... масите масата, защото тя е разделена. А какво ти е за тази нова форма, която къде изпратих, където наричат на демокрация? Как беше спонтанна демокрация? Беше спонтанна демокрация. И е, тук идеята каква е, че както технологиите са ни на разположение, както гласуваме за Big Brother или за гласа на България с СМС или онлайн, един вид нещо такова да се въведе за по-бърза по реакция на обществото, по-пряка демокрация, някаква форма нова чрез технологиите ли? Каква е идеята? Ами, а, това, което а, понеже аз преди да ти да ме насочиш там, въобще м не, го не бях, бях чувал. Не бя, да, не го бях срещал, не го бях чувал. А, това от краткото време, с което разполагах да просто да погледна за какво става въпрос, видях, че а, всъщност тя, а, този тип явление започва от а, хора, които се чувстват не а може би недостатъчно свободни да изразят своето политическо или каквото и да е мнение в общоразпространената медия а, и започват да намират а, альтернативни канали, като нали, тези платформи. Дори тук? Е YouTube, дори тук, примерно. да. И, и всякакъв друг. Е, просто бягат от а, общата медия към интернет И те нямат защото нямат е, да се изразят за да, общата медия. Което до някъде е разбираемо, до някъде не е разбираемо като явление, защо се заражда, защото всички знаем, поне в България, че нашите медии не са особено обективни. Даже имаме нагледен пример, определен а, известен телевизионен водещ взе решение да си направи той сам а, медия, защото не се чувстваше достатъчно свободен по негови думи в една от националните медии. Още повече, че и повечето... А, Медии гледат да не изразяват никакво мнение, което е нормално. Повечето журналисти гледат да са а, обективни, да представят а, ситуацията обективно, без да казват своето мнение. И може би това е един естествен резултат от а, цялата организация на общата медия в момента, а, тези хора да прибягват до такива средства. мен организация има... все по-необективни нашите медии. Аз, като съм гледал политически интервюта, при, Примерно ми е пример Бой Корашков, когато идоха на служебното правителство. Да. Имаше в BTV сутрешния блог, не ги помня как се казваха водещите, те нещо го опитаха дали познава Бошков и оттам зачекнаха тая тема. И той после някъде беше казвал в някъде в друго интервю, че е слушал как в слушалките, какви въпроси са им подавали точно по тая тема да го питат. Тоест, според мен там не бяха обективни, ми беше, им е било явно казано: зачекнете го по тая тема. Е, според мен един журналист не трябва да им да налага наратив или да има мнение. Той трябва просто да отрази максимално добре госта, който е дошъл. Или... Така е, да. Абсолютно. В смисъл, това е, или е на... основ... или на... основно правило в журналистиката. Например, да, или, че... или, като съобщават там бройките за нещо, имаше някаква статия, пак пише, протест срещу мерките в, примерно, Франция. И отдолу пак под статията написано, но но е не няма да... Нещо беше, да, да, беше оценка. Примерно не беха достатъчно бройките или нещо е такова. Това пак е... И, и този пример с Министерство на здравеопазването, където в е ден го, да ти го видя, това пък е тотален абсурд. Е, да. Може ли официална държавна институция да посне снимка, на която пише невакциниран, едно момиче е така някакво отчаяно от живота, скучно му е, и някакви други там на партии, и долу да пише информиран, вакциниран и какво беше там. Това, според, това за мен ми срива тотално авторитета на, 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 държавните институции като цяло, как може това да го поснеш? Ти, значи тия хора, кои, които го, са го поснали това, да, ако са представители на държавата, то, ние, то няма никаква... То това е подигравка за една част от населението. Едно... Да, това как си го обясня? Ние тук говорим с теб супер сериозни неща и се опитваме да, да следваме мъдростта на вековете и неправилната култура и така нататък, философи. И изведнъж гледаш нашето управление, такива постове, човек. Аз за това ти казах в началото, че си мисля, че, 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 тази криза в България е много зле управлявана. Нямам обяснение. Специално за този пост подигравателен трябваше да е този пост към определена прослойка от обществото. Да, бе, не знам. Тук младите ли? Не знам. А, не знам, нали... Честно казано, и аз се изумих от този пост. Специално... И като цяло от поведението на Министерството на здравеопазването във Фейсбук. Нали, не, нали, чисто мерките и заповедите ги оставям настрана. Просто <съкълзвър> постовете, които правят във Facebook, за мен са доста странни. А, и то не е политик, конкретен да кажеш, примерно. Един, който си политик, примерно Слави, пуснал пост във Facebook, говори си с неговата партия. Това е официална държавна институция. Тя не трябва да има персонификация. Да. А, опитват се да да агитират хората да се вакцинират, само че не го правят по правилния начин. И още повече, че тази агитация, която в момента върви за вакцинацията, е доста закъснява. Защото не можеш ти две години почти да бездействаш. Ай, не, реално погледнато, откакто има вакцини, дори няма една година, но да речем 10 месеца бездействаш. Нищо не казваш защо. Реално не се появи информация защо. Защо трябва да се вакцинират хората? Как има ли действително а, негативните последици, Точно. които хората толкова много спекулират, дали ги има или няма? А, за кои хора не трябва, за да, в смисъл да кажат за тези хора, не трябва, защото е опасно, защото има такива хора. Нали? Далеч сме от идеята, че а, са, няма хора, които да не проявят, да речем, алергична реакция към тази вакцина. Ти самите лекари го знаят това. Не, не може ти 10 да месеца да не това са основни неща за тази вакцинация. Да не ги кажеш. По никакъв начин. изведнъж да почнеш с тези постове. Същност, сега... Но, това ми ня... анти... Да, ние и степ, си, говоря, Може и някъде да ги... Може и да... В смисъл, може и да, да са представили такива данни, но просто а, това, което ние два степ се опитваме да кажем, е, че не бяха явно представени, не бяха пропагандирани тези неща, дори и да ги е пишело някъде на... Сега им той има един а, сайт за... Е, а, там, са, по, който чита смъртни случаи, вакци, брой на вакцини и така нататък, дори някъде на този сайт да го е писал това, най-вероятно някъде го има. А, дори в описанието на ваксините, най-вероятно го имат на, на сайта на Министерството на здравеопазването някъде. Нашата идея, това, което ние дванадесетте се опитваме да кажем, поне според мен, е, че тази идея не, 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 се, не, не се положиха достатъчно усилия да бъде а, разпространена достатъчно добре. И изведнъж започваш да разпространяваш постове с <пост -малко, -странно -пост -малко, -странно -пост малко странно съдържание то, е, е за мен лично. Сега, аз отдавна не съм в правната сфера и мога да си говоря как си искам, защото ти свикна да падеш юридически иска да. и малко по такова държание, се едно говориш с клиенти. Но а, това, е, това за мен е, ако някой човек с малко, по, си, малко повече интелект, би се обидил. Примерно. Вие за какъв ме имате начин, няма да ми представите доказателства, защо трябва да се вакцинирам или... Вие ще ми кажете, че аз съм овца и трябва да се вакцинирам, защото тя е хубава на дискотека. Това е абсурд. Мисля, и както и даде, но това допълнително подронва авторитета и вярата в държавните институции, оттам и в политиците, оттам и в цялото държавно управление, според мен. Първо, аз не, се иска, не съм против вакцинирането, аз самият си споделих, че съм вакциниран, но начина по който те процедират, просто е абсурден. Mm -hmm. Нали, аз имам приятели, познати, които се замислят дали да се вакцинират, но а, те търсят, как да кажем, те търсят... Къде да си поставят доверието? Реално погледнато, много от хората, които в момента не са направили избора да се вакцинират, е защото те нямат доверие. Дали в вакцината, дали в хората, които им предлагат вакцината, дали в медицината, съвременната медицина, защото има хора, които категорично не се доверят на съвременната медицина. Тези хора търсят някъде да си поставят вярата, реално. Доверието. Да кажат, ето аз се доверявам на това, на тази концепция, на, на тази теза и така нататък. И Държавната институция, според мен, трябва да е един от основните играчи в тази игра за привличане на, на хората към себе си. А с тяхното поведение, те правят точно обратното. Те го отблъскват хората. И това аз не разбирам. А основната им идея, защото идеята на този пост според мен, ако е друга различна от това да накарат хората да се вакцинират, е наистина трагедия и падение за нашето държавно управление, защото ако нали, в времена на криза искат да се подиграват с хората, които младите хора или въобще хората, които ходят на дискотеки, това е меко казано грубо поне според мен. меко казано се питаш каква криза има изобщо, защото на тях им е толкова весело. Да. Може би изкуствено си е налага да. криза. Да. Тяхното поведение за мен не е това, което трябва да бъде. Всехме си говорим за това как хората ти казват, че са разединени и не са много в правния живот, но може би за да излезем от такива кризи трябва да все повече да се интересуват и да действаме като общество. това ами, ти беше тезата. Че да, са... моята основна теза е, че трябва да, трябва да започнем да мислим пак като общество, защото а, дори и политиците <съща> основната идея, е, че те трябва да действат за общото благо. А самата дума общ в съвременното общество като че ли вече не, не се намира толкова често, колкото трябва да се намира, и м самия свят, според мен, стана такъв, защото а всеки започна да гледа през а собствената си призма, всеки започна да гледа а да се стреми към собственото си блага към собственици постижения. Няма нищо общо в амбицията, няма нищо общо всеки човек да иска да върви напред и да постига все повече и повече, да трупа богатства, а, привилегии, каквото и да е било друго, но си мисля, че трябва да мислим и за общото благо, а не само за, за нашето. И дори а, има един из, известен филм с Ръсел Кроу. Там се загатва това за. Той е Уж трябва да е по действителни случаи за Джон Наш, защото един от основните бащата на съвременната економика се води Адам Смит и неговата теория, сега не съм и економист, да ме прощават колегите економисти, <laughs> да, ако не кажа някоя глупост, но доколу, нали, Адам Смит прокламира индивидуалния стремеж. той казва, че економиката ще се развива до там, до колкото всяка една единица в, от економическа единица се стреми да бъде най-добре, най-напред, най-успешна и така нататък. А, и Джон Наш, това е наш еквилибриум, се казва, неговата теория, а, той казва, че това е така, но е непълно. И това, което изразява той като мнение, е, че всеки човек, всяка единица трябва да стреми, не човек, той става въпрос за, чисто за економически аспекти. Всяка економическа единица трябва да стреми тя да, да прогресира най-много, но да прогресира и обществото, в смисъл и всички общо като цяло. Цялата економика трябва да. Когато цялата се едно економика върви напред, тогава всички ще върват напред. А, а, не ако само аз върва напред, а всички други са надолу. реално погледнато, тя економиката няма да се слуша, тя няма, няма как да изгради. Това само значи на да плащаш повече данъци ли? Е смисъл? За повече. Не. А, става, Шо, нали, капитализма... чисто, е, чисто е стремеж към. А, за самия стремеж към развитие, че няма как. А, Единицата да, да успее без да, да, да. Това, да, е, да. това е. Това е да. Обществото трябва винаги да се, да се да върви напред заем. Това да, е. Защото идея. и визирах капитализма като цяло, понеже сега виждаме какво става в Америка, където имаш а, някакви компании, които даже не плащат данъци. Амазон, нали? там най-богатите компании не плащат данъци, така е извъртяно. Тесла също. А, и един вид капитализма, нали? То, да, не стига, че имаме криза в здравеопазването, им чуш, че финансовата система ще претърпи някакво преобразуване, някакви лостове ще трябва да се дърпат. А, защото, нали, ти капитализма, ако растенеш до край, е, голяма пропуст става между бедни и богати пак. Но пък ако върнеш на системите, които са пък на социализма, там нали, те е друго, всички пък са равни. Пък толкова всички са равни, ти няма да имаш мотивация да амбиция М да, да ставаш по-различен от другите. Но може би политически, аз това, което визирам в случая е, че а, когато една компания като Facebook или като YouTube примерно стане толкова голяма, че е мащабна и тя все пак се води частна компания, може би ще трябва да се вкарат някакви закони чисто на национално ниво да се ограничава властта на тая компания, защото не може една част една частна компания да решава да цензурира, когато вече има толкова много милиарди колко потребители, да решава да цензурира по един начин, който вече може да окаже и политическо въздействие, и се контролират на толкова много хора възприятията. Може би тук трябва да се намесят а, времето. А, ти навлизаш в една тема, която а, според мен има, поне това, което аз съм се сблъсквал, има писано по нея, дори от съвременни професори, философи, политолози, социолози и така нататък. А сега забравям името, има един френски професор, който а, казва така, че а, корпорациите, които ти спомена. А, в момента географски, географския им пазар започва да им е тесен. Какво означава това? Те оперират на определени географски пазари. Пазара на Северна Америка, пазара на Европейския съюз, пазара Азия, пазар, пазар Китай, пазар Япония. И тези, тези ограничения на пазарите започват да им стават тесни. И а, те се нуждаят от а, сриване на тези граници. Нали? ограниченията за тях, те се стремат към това да, а, тези, да премахнат тези ограничения. В комбинация с това, че те имат финансовия ресурс да го направят, имат това, силно нали, конспират, конспиративна теория, Защо но все те пак... Те могат да купат една държава след време. Да, и, а, т, а, т, този въпросният френски професор казва, че според него световният елит, а, чието капитал малко или много е в тези големи корпорации ще тласне света към а, посока, която ще включва доминация на определени големи а, капиталови пазари И с, с, цях, да ми, вместо държави да, да сме седна в корпорация. Да, които ще имат собствени а, правила. Частни корпорации, да. обаче на ниво държава. Не Собствена кой? армия и така нататък. Ами По и този имаше... начин ще, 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 ще преодолеят а, това ограничение на географските национални и континентални пазари и ще могат да постигнат доминация над а, може би целия свят, защото в момента. А, тези географски пазари им ограничават възможността за развитие. А историята. Това няма да е прецедент в историята. Сега се опитвам да кажа, а, че това не се случва за, за първи път. И, има това е цикличност някаква. Да. Има а... East Indian Trading Company. Не знам дали си чувал. Те са имали собствена армия. Да, не го знам. Да. И са диктували доста от. А... Ще Мисля, че малко няколко стотин години не съм тук вече. Историческите ми знания да, малко и, ми обягват. И а, ами те имат собствена, реално те си имат флотилия, защото а, в, специално в този период от човешката история, корабоплаването и то е непосредствено малко след откриването на двата континента, Северна и Южна Америка, в това време борбата е са води там. И те им, реално погледнато имат, тя е доста силна корпорация, световна корпорация. Тя имат собствена армия, да говори се, че са държали много от правителствата и така нататък. И са си прокрадвали каквито си искат те идеи в националните законодателства. Това беше излезнало наскоро някаква новина, че Нали, Файзер навсякъде продават вакцини в Аржентина ли, в Бразилия ли, иска, са искали да им се заплати, като си проведе част от армията някоя от страните. Ама не помня точно. Имаше нещо такова. Така че нищо чудно това, дето да ти го казваш, да, да тръгнат на тамте корпорации, защото тя, нищо не може да ги спре по принцип. Ами. Ти ако станеш, ти реално мога да купиш една държава. Ти ако изкупиш всичко вътре, защото имаш достатъчно пари, и а, те хората стават а, не клиенти на компанията, ми част от компанията такъв някакъв, как се казваш то, новия вид капитализъм, където се, се се говори, как беше бе, дето участваш, забравя как е, но дето участваш заедно с, а, с компанията си, част от нея, но как се казваш, то, чай сега ще го... Не знам. Ще но да. Инклюзивен капитализъм. Mm -hmm. Ти не го знаеш? Това не. не си а, да, това е един вид инклюзивен капитализъм, ако живеем в а, като част от корпорация. Но това, нали... Интересно, че тези неща преди две години изглеждаха много големи фикции, нещо много далече в бъдещето, обаче бъде, нещо на време нищо не мога да ме очуди, честно казвам, защото за две години доста промени се случи. Се промениха и те първо ще се променят. Аз не мога да бъда пророк точно на къде ще се на света, защото все пак стават много... Случват се много процеси, за които ние дори нямаме информация, че се случват. но определено живеем в интересни времена. Ако някой от нас си е мечтал да живее в интересни да. времена, то сега би го попитал дали е хубаво да се живее в интересни да, времена. Да, да, за филм, ценност е в някакъв холивудски филм, филм. Да, да. Така че. Пределено. Липсва ли ти това време? Аз понякога малко ме ма холя някакво. Към си казвам, е, при 2-3 години ми беше спокойно. В смисъл, целият свят. Имах си цели, мечти и целият свят цено ми беше отворен. То сега не, че не ми е, но някакси това колективното напрежение понякога го фаща ми и ми влияе, като все едно е, сега живееш в тигана, макар че в личния си живот мога да съм добре, това пак съм съпричастен към колектива някакси и виждам, че ври екипи Да ми честно да ти кажа, аз а, лично за себе си и за моите цели за идеи, не, не усещам промяна, аз не мисля, че по някакъв начин ми е повлияло негативно от гледна точка на вътрешното ми състояние, говоря. А, преди няколко дни бях на концерт на Любо Киров, Арен Армеец. Mm -hmm. И ми беше, това нали, си го признавам, изключително странно ми беше, че бях на, толко, на едно място с толкова много хора. Нали? Мисъл, Колко беше, хора бях? Ми не знам, ма, сигурно има, има, имаше няколко хиляди души, 100%. с да? паспорт предполагам. Да. И а, пред Арен Армеец. Има, Нямаше е... ограничения, така ли, вътре? мисъл на разстояние един от друг или не както си по принцип ми по принцип трябваше да има ама, ама... нямаше <laughs> нямаш, да <laughs> принцип, трябваше да има да. през и през място поне според мен нямаше да, вътре да. всеки си сядаше където си иска но нали с, с зелен сертификат но беше но ми беше изключително странно че реално съм на толкова на такова място с толкова много хора което не ми се беше случило поне до сега така че определено ми оказва някакво влияние Ти на без съзнание. да усещаш Явно ти го казвай, после да. кажеш... и после си да, И после... това беше нормално преди някакво да, линия. да, да. И нали, как за толкова кратък период от време, изведнъж да съм на едно място с толкова много хора, ми се стори странно. И това е нещо, което а, реално моето съзнание вече е привикнало. Толкова лесно мога да ни се промени концепцията за целия свят. Аз лято бях на хаос партита и там никакви ограничения. нямаше, на няма Бургас, пълно. Мен за това ми е някакво много странно цяло лято някой като каже няма проблеми, изведнъж дойде 1 октомври, проблема е голям. А, аз друго искам да си поговорим за финал. Накъде ми ще отидат те неща с сега Фейсбук си смени името на Мета. изглежда това пуш за все повече да се отделяме от истинското си приложение в света. Много се натиска пак от тези корпорации. Има един филм Ready Player One, не знам ли си го гледал. Да. Yeah. Не, това мета, което го описват, ме ми се струва същото. Значи след време ще седите вкъщи, ще работите от вкъщи, в света ще е пълен с болести всичко ще се срутва, обаче вие ще имате мета свят, който слагате си там виртуалните очила, влизате в него и в него сте вашия аватар, който е идеален. Даже аз си мисля, че това ще е еволюира до там, че ти ще работиш в този свят и там ще живееш като цяло, а без него просто няма да имаш никакви права. Аз така си мисля, че може да стигне до там. Ами... Представяш ли си? Да, представям си го от гледна точка на това, че а, аз това ти го споделих, че най-големият проблем, който откривам в момента в а, обществото ни като цяло е тази самоизолация, която до някъде си самоналагаме сами заради вируса, до някъде ни го налагат от а, управляващите а, слоеве. И това ме плаши, защото виждам... Как се отразява на мои близки, как хора, които са били а, отворени към света, към идеите на света, към а, взаимодействието с другите хора, и така нататък се затварят, а, дали от страх, дали от нещо друго, защото им е по-удобно. Но, факт, е, че има такава самоизолация, и хората се чувстват по-комфортно, по когато са в дома си, защото а, в своя дом нищо. Те там се чувстват спокойни, там нищо не може да ги изненада. А, нали, като завъртат ключа на вратата си мислят, мислят, чепството никой не може да влезне вътре. И там те сами определят правилата. А, и по този начин а, не им се налага да се сблъскват с а, трудностите, които са във външния свят. Този, този свят, който те сами си изграждат а, в рамките на техния собствен дом, е много по-лесен за живеене, много по-спокоен, много по- сигурен, защото а, при положение, че работодателите им осигуряват възможността да работят дистанционно, финансовото обезпечение по никакъв начин не е намаляло, те получават същите финансови средства, респективно липсата на а, взаимодействие с външния свят я накара да спестяват тези финансови средства, респективно пък имат повече на фари повече пари на разположение да ги харчат за а, материални неща, вещи, което допълнително им ограничава света и, и малко по малко а, самата им вселена започва да се променя, което всъщност е стряскащо. Защото, защото според мен човек трябва да взаимодейства е, с външния свят, трябва да, независимо от това колко труден е той, трябва да намира силите в себе си да се бори, а не да търси места, на които да се чувства сигурен и всъщност да създава една иллюзионна представа за себе си и за света и реално дали той живее или не. Аз сега се сещам за тази концепция за безусловния базов доход, където искат все повече да я налагат. Ми ти, ако имаш ни пари дадени от държавата и една мета в селена на Зукърбърг, за какво да излиеш от вкъщи? Ами много хора започват, които... А, реално погледнато ти се замисли. Изключително много компании в момента, заради дигитализирането на целия свят, могат да работят дистанционно. Mm -hmm. и, то, и реално погледнато, цялата COVID-криза го доказа. Много от бизнеса в момента в България може да бъде организиран да работи дистанционно. Дай сега да ми кажа, Това много, положителна 30, е положителна черта до някъде. 3, 3, това е да, това до някъде е положителна черта. Отрицателната е, нали, няма да засягаме темата за децата и обучението, защото това е съвършенно различна тема, но. За мен е отрицателното е точно това, което ние си говорим. Хората започват да търсят подобен тип работа. Аз дори имам един приятел, който скоро говорихме. И той казва, той в момента не работи дистанционно, работи физически. И той казва, аз ще започна да си търся дистанционна работа, да мога да си работя откъм. аз съм само дистанционно и ми е супер по принцип. Да, ето ти. Обаче ами аз имам социални контакти отвън работа, които си излизам и компенсират. Ми е по-удобно така. Не, аз тук сега да разграничим. Не казвам, че трябва, <същ> имам нещо против дистанционната да, да, работа. Да. Става въпрос, че м м света, който по-скоро последствията от тази дистанционна работа у някои от хората, които започват да нарастват като единици, просто а започва реално да дава, според мен, негативни отражения върху обществото. Защото а, това, което ние с теб си говорихме, е, че липсва общество като цяло, защото сме фокусирани върху нас. Ако се изолираме да не излизаме навън, а да, да изцяло да организираме нашия свят в нашия дом, ние се изолираме още по-малко. Мен какво ме интересува, аз примерно, ти го кажа така, какво ме интересува, че навънка има вирус? Ако аз работя дистанционно, поръчвам си храната дистанционно, носът ми, остават ми пред вратата, аз съм платил с, а, на виртуален виртуални пари. Да, на виртуални пари да, съм платил, да. защото аз така не че физически. Защото и по физическите пари мога да има вирус. Да, да, не да не пипам парите. Да. А, храната ми оставят пред вратата. Аз гледам на шпионката, че ме оставя на пред вратата. Да. Това ме интересува, че вънка има вирус? Нищо. ме интересува дали хората. И като са, имаш и мета в средата ме. на Зукърбърг, мога вът, да влезеш вътре, на кино с приятели, да. Еш на фитнес виртуално, или къде където и да идеш там. Нали? А, припо... а пък като си намала да... разходите от това, че не излизам вън, може да си обзаведа да една стая с кино салон, да, и да си да. гледам кино вкъщи. Нали, да, да. Да това ще ми се предостави. И по този начин, мен К... да не говорим пък за избор, какво ме интересува мен, коя партия управлява да, <laughs> в този свят. Аз имам свой собствен живот, който е в рамките на една на малка кутия. кутия. И не излизам оттам. И мен там е супер. Защото Селом... аз си определям правилата. Само, момче си говорихме в предишен подкаст за религията и те обясняваше как съвременното общество, нали, уж по религиозните канони, ти се раждаш гол и бос, така те е направил Бог. И всяко нещо, което слагаш върху себе си, като почнем от дрехите там са дами и Ева, нали? Mm. И постепенно го удължим това със съвременната технология. Всяко технологично твое продължение те отдалечава от истинската ти същност. И то, това е крайния предел, където ще се набуташ в една котия и ще всичко ще правиш онлайн и ти си най-отделен, възможно най-отделен от на човешката ти природа, която е комуникация, която е а, усещане на енергия на между живи същества, не Ами тук според мен навлизаме в една друга тематика и аз е имам моята теория в тази точка и тя е защото масово хората са обзети от егото. основната цел негото е то да оцелее. Основната цел на егото е то да оцелее на всяка цена, без значение къде. А, от Егото аз до някъде визирам нашия ум. Нашето съзнание, то не може да си представи, че ще спре да съществува. Под формата, която съществува. В случая, нали, изразена в човешката материализация. И за голяма част от Егото е по-добре дори само и само да оцелее, да го натикат в една котик. Защото това умира. И то има своя, своя срок на годност и когато изтече, всичко приключва. А, и за съзнанието е по-важно то да оцелее. И може би а, толкова умелото използване на тези средства е възможно само единствено, защото до голяма част от хората те към това стремат те стремят към безсмъртието на тяхното съзнание. А безсмъртието на тяхното съзнание може, или поне се. Аз съм чел такива. Теории, че може да бъде. Трансхуманизма. Да. Реално, че може но да това бъде. това ти е осъщиствен. мозъка, което е да. различно от връзката ти с Бог, поне. И различно от душата ти. Да. Даже mm -hmm. то без душата ти няма живот в него. Но това е някаква така pipe dream, нали? Да, това да. Мечта през но... макарон, където се гледа. Да. Но. А, а според мен това пък цялото нещо се случва, тази криза, за да тръгнем в обратната посока. Да, да си кажем не сега сме по-осъзнати и повече връзка ще имаме с Бог, защото това ще премине една граница, където ще загубим всичко човешко. А може пък да е и на 50 на 50. Може това да ни е теста, дали заслужаваме от тук нататък човеш, като човешка ни вид и защо да сме част от тая Вселена. И защото нали, мен идеята ми е, че той Вселената и Бог като цяло се изразява по индивидуален начин, че всеки един от нас и от общото към индивидуалното, от тази гледна точка, че с човешката раса, Вселената или Бог се изразява по един определен начин. Обаче, ако тази раса вече не може, че с нея Бог да се изразява, защото тя до така степен се е откъснала, че тя няма нищо автентично, божествено в себе си. Може както динозаврите да сме, примерно, и след време да няма хора. Може би това е той тест, който трябва ние да, да преминем в, в те времена, които сега ни предстоят, да си кажем дали ние ще сме раса или хора, или маса от, от живи същества, които признават, че имат нещо повече от 50 и, ва и признават, това свят на невидимото, или ще си кажем не, ние сме отделени от Бог и ние сме а, постепенно ще станем, се свържем с технологията, ще, ще станем едно, един компютър и, и така нататък. Нали. Според мен това е някаква духовна борба, която се води в момента. Ами честно да ти кажа, според мен не мисля, че ще стигнем до... Нали? Ясно е, че няма чак до там до, да стигнем. Таки, до в такива положения, в които да изчезнем. А, това е много интересно, между другото, а, когато се вакцинирах Човека пред мен, който се вакцинираше, очаквах му пашка, естествено, а, се заговори с доктора, който поставяше вакцините. И, и му зададе подобен въпрос, като, като теб. И той му каза, докторе, не мислите ли, че това, ще, това е края на света, че Бог ни изпрати този вирус, а, защото е време, нали, идва по апокалипсиса и е време човешкото общество да загине. И доктора каза нещо му интересно. Каза, не знам дали сте чели в Библията, но там пише, че дори един праведен да има, Господ няма да дойде за, за да унищожи света и да настане апокалипсиса. Okay. И затова той не мисли, че въобще сме в този етап на завършек на, на целия свят, защото той самия отказа на човека пред мен, че според него все още има доста праведни хора, които ценят връзката си с Бог и се опитват да живеят спрямо неговите повели и закони. И аз също не мисля, че сме в този етап, защото най-малкото все повече хора срещам, с които започваме да си говорим на религиозни тематики, а пък да речем, преди не ми беше правило такова впечатление. Но може да има редукция, нали? Може. Да. може. да. Това има някакво гърво, което няма да минем всички през него, виж, има нещо. Това не го изключвам. Не, аз пак казвам, не бих а, си позволил да правя подобни прогнози, защото. А, Едно нещо, което определено ми доказаха последните две години, е, че въобще не мога да предположа какво ще се случи, mm -hmm. а, и че света вече е толкова динамичен, и според мен наистина започнахме да живеем в, в а, интересни времена, за добро или за лошо. По никакъв начин не бих си позволил да правя такава прогноза, но аз гледам оптимистично към нещата, въпреки всички неща, които се случват, и си мисля, че. А, може да се върнем към единството на обществото и да спрем да, глед, да бъдем индивидуалисти. Пък и все повече а, хора около мен започвам да откривам, които разсъждават по същия начин, което ме обнадеждава и си мисля, че по-скоро. Да, и аз наблюдавам нещо такова. Нещата са положителни. Има от засилване към тези теми. Да. Духовните. Хората няма как... търсят а, а, отговора си по-точно по насочват въпросите си на там, mm -hmm. което ги кара е... да откриват. Mm -hmm. Друг... И пример е с този подкаст. Затова за започнах. Да, да. И ми... ще видим. Дано сме прави. Аз е, си знам, че просто ти, ли си на себе си, винаги си добре, независимо дали цвета се срутва, но на мен някакси ми е към общото съпричастно. Де. Но да, ние сме позитивни. Да, ставаме позитивни. Благодаря ти за това гостуване. А, аз благодаря официално. А. Ние сме големи приятели, обаче тук е за предход. <laughs> да, да. <laughs> Ще, ще се видим пак с теб, да, но ако имате въпроси пак към Ванката и искате да коментираме някои други теми, както виждате, той не е само на правни тематики може да говори. Ние, между другото, преди с теб, като станахме нали, бизнески приятели, си споделяхме на духовна тематика. Да, сей, за да. нашите, правни коментари, може би ще има някои колеги юристи, където ще кажат <съква> тия двамата, какво говорят. Не, не, <съква> ти сега, ти, трябва да, вече ти си по... Трябва да ги знаеш сега, не, не си допускал грешки Да, да. <сък> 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 Пък и те могат да не гледат, така че... Нали, <сък> <сък> да, да. Това не гледат, да. <сък> Добре, чао от мен и до следващия път.